Какъв ли народ не се среща по този шарен свят? Много земи пребродих, много видях, а никога не видях по-красива земя от нашата, българската. И по-напети ми от нашите, българските. А лазапеят ли? Ле-ле, сърцето ти ще изпръхна. Маримо, не, моме, Марималка, моме, Маримо, не, моме, Марималка, моме. Твой теби ти вежи, твой теби та снага, твой то бяло лице, твой то би ти вежди. Добра среща, Петре! Попробваме, къде така? Отиваме на Майдана на Порото. Е, парадоре от вас тогава. Е, ще дойдеш, Петре, как няма да дойдеш, нали твоите шеги винаги ли развеселяват? Забил се ви до хора край горица Яснова, Ясенова, Яврова. Водеше го малка мома, примерена на гитена, скоро ще дали. А, гладни кокошки просто сънуват. Ти не хвали ми хубавица, а работница. Ти не гледай ми шапката по чапката. От шапката ти само моми се въртят, че хубави и здрави. Ти на прехварни ажди с голяма кожица не ходи. Ти на кълме не очи, добър кони под Садран Чувал се познава. Да, ма Садран Чувал просто не държи. Остави го и на него ще му дойда къла. Кой брат се опари, тогава скача. Ум царува, ум робува, ум пак ки пасе. То, весно сърце песен пее. Така е, всяко пиле в гнездото си пее. О, легнала ми една мума на сърцето. Като я заговоря, сърцето ми ще свръкне. Като я видя, душата ми също. Ала, майки, хич не ме харесва. Е, бре, Радке, мара какво говорим. Не мога, Петре, мама ми каза, когато те видя да бягам надалеч. Е, че що ли, Радке? Мама ми каза, че много хитруваш, ай не се свърташ дълго на едно място. О, Радке, за тебе прозрачен като бистра вода ще стана. Корени като дърво ще пусна. А, тя ще късниш, ще ти вървиш като мен, скачен. Не му бивай, Радке, не го ли знаеш какво съм? Ти да мълчиш, ма, на всяка манджа меродия. Лани беше на Озенчовски панари, та никъде не се видя. То ще имаш турбата дили, коя мама ще го иска така. Очите му не можеш да видиш, докато те огледаш изчезнал яко дим. А тебе, ма, кой регене ще иска такава? Метеш двора като котка с опашката си. А още ти се да чужи довари за личат, нали? А така, Петре, добре ли го рече, че като отворя една уста като ханджийска порта? А, тия вашите ли бяха? Е, добре са гледани, охранени пътички, па да ги печеш със своят перец да ги поръсиш. Пръстите да си обидиш. Ах ти, не храни майко такъв, заради теб на мен ми трих стомагата. Само да те хвана! Ах, края ще му хванеш опинките! Хайде, Радке, попей, за да поиграем! Thank you.
море.